И здравейте хора, днес в това видео ще ви покажа един качествен и ефтин хостинг на сървъри на CS и Minecraft. И да, сайтът е Elite Servers, долу в описанието ще оставя линк. Така, нека започваме. Имат планове, мисля, че Minecraft, скоро ще бъдат добавени и CS. Сега тук можете да видите разните планове, за повече да разгледате мога да ви оставя долу в описанието, за който най-добре е 8 ГБ 200 играча, без проблем си ги поддържа, но е 54 лева 8 ГБ. Ефтиничко е за мен. И да, 5 ГБ са си 35 лева, аз съм снял един от 3 ГБ. Много добре ми върви сървърът. Не знам. Просто идеално ми върви сървърът. Работя го в момента. Когато ми се пусне сървърът, ще направя видео. Така. Тук можете там въпросите, които имат си да помагат, смисъл. Да. Можете да се свършите така. Какво е FTP? File Transfer Protocol. Тук обясняват какво е FTP. Как да се свържа с моя сървър, коя програма да използвам. Най-удобната и най-лесната е FileZilla. Аз тая използвам. Тя е напълно безплатна. Както с нея може да прехвърляте всичко във вашия гейм сървър. Аз тая програма използвам и е доста добра. Контактите им са чрез Skype и чрез email. Скоро ще бъде добавен емейл адрес. Скайпът, натискате тук и отваряне на Скайпът и можете да им видите Скайпът, за да ги добавите. Телефонен номер скоро ще бъде добавен. Сега нека да ви покажа и контролния панел. Ето го как изглежда контролния панел. Емейл адрес, това е моя емейл адрес. Не, че ви трябва баланс. Функцията е изключена за момента. Смисъл, нямам добавен сървър в момента. Добавен ми на друг емейл. В акаунта нямаш добавени групи, нормално, защото в момента тук не съм си добавил сървъра. Сървъри, игрални сървъри, гласови сървъри. Услуги, сървър, Aircom2. Явно още не е добавен. Като цяло това е сайтът, е направен много готин. Може да видите Dirt Plan, Grass Plan, Stone Plan, Coal, Iron, Gold, Lapis, Redstone, Custom. Къстъмът мисля, че ще бъде някъде към 10 гигабайта. Но много качествен хостинг имат. И да, чао!